Днес ще случваме плочата на доктор Дре, където всъщност са две плочи, двустранни, и ще се забавляваме много заедно с другия лунатик Скини, който очаквам след малко да се появи и ще го покажа на вашето внимание. А сега да ви покажа първата плоча, която вече съм заредил. Това е сайт А, а това е сайт Б. Появи се и другия лунатик, a.k.a. Скинето.